искам да платиш на баба Марянка, ама за малко личи ми се пие вода на пия. Добре. Айде потанцуй малко, ще пиш вода. Давай. Добре. Ама на клипче. Добре. Хайде, ще поиграеш ли още малко? Не, Преславе! Преско! Ила тук насам. Аз вкарам моята. Днес не мога да вкарам моята на баба си.